бяхме път на едно от предава на BTV и оператора идва, започна ми гушка. Какво стана? Каза, ти ми спаси връзката. Виж. Аз пуснах едно видео, че орална любов ли очисти кармата. И той пусна това видео на приятелка. Си каза, чисти карма грешницата. Не бъди грешница, чисти карма. Не, това беше орална любов. Не, орална любов след 40. Не така беше? Чисти карма. Или как беше? По всяко време, не само за 40. Вика, всички ми имат карма. Аз имам друг инстаграм, това ми е другия. Знаеш какво си говорихме? Говориме си, че ти си казала, че един мъж трябва сутрин да бъде буден с... орална любов. С орална любов, да. Трябва да бъде буден с орална любов. И ние тук всички осъзнахме, че сме в зимен сън. Всички в момента, даже не знам как стоим будни, ние в момента спим. Много време спим. Да, некои ще ме събуди или няма? Никой не иска да събуди, нещо нещо. И спъти каме, но спане съм ударил. Дули даже вика, не беше Дули, с кой го говорихме. Ще дремна по време на предаването, ще ме събуди ли некои? Да, да знае човек. Та, наистина ли смяташ, че е така? О, да. Наистина смяташ, че свирката чисти карма? Да, защото по този начин ти служиш на мъж. Когато мъж е щастлив, между другим, не знам, че не го знаете ли не, но за много мъже свирка по-хубава от секс. Нали така? Да. ще му убият. Ай, не само, че ще му убият. Не. Не е по-хубава от секс. Не, може да се, защото... Аз имам две деца и сега жена ми ще вика, айде сега по-хубавото от секса. Аз ще викам, тя ще вика, а сега по-хубавото от секса, от другото не може. Да. Трябва да измислим какво друго чисти секса, за да можем. И така, така че когато жена прави мъж щастлив, той е доволен. Той е доволен, е той един такъв отпуснат, върви си добре, има енергия да прави неща. Няма нужда да мери пишките, той си доволен. С цялата му агресия, тестостерон излезнаха, всичко излезна. Той е много по-миролюбив. Да, мъже, които са наранени от жени, които са нещастни, аз много работя с жени, които имат домашно насилие. Но тя не му дава секс. Тя не му дава секс, той се ядосва, започна да пие, да проявява агресия, седете да получи този секс най-накрая, тя още разбира се повече не му дава и става драми. Т.е. принципно, ако жена би проявява повече интерес, желание сексуално към мъж, много мъже не би пили, не би проявяваха агресия. Има ли жени, които си обичат мъжете, обаче просто не искат да правят секс с тях? Защото... Ми значи не ги обичат. Точно това ще я да кажа. На тия хора, които идват с проблеми в къщи, не може ли просто да им кажем, не е това твоя мъж? Има жени с проблеми, има жени, които имат някакъв там травматизъм, проблеми от секса, т.е. като малките го изживяха, т.е. просто имат някаква травма, изнасилване и така нататък. Смисъл, има нещо, което затвори нейната сексуалност, но абсолютно нормално и здраво жена да има сексуално желание и да иска да прави секс. И често има въпрос, кой иска повече секс. Но то е ясно, че мъж иска повече секс. Абе, не е много ясно. И аз казвам, не съм съгласна. Абсолютно. С моето проучване, че жени искат повече секс от мъже. Особено на определена възраст, след 40, жена иска много. Не има тази вид, когато... жена е на 20. На никой няма да дам. Жена на 30. Ми все пак, може би, ще дам. Жена на 40. На кой да дам? На кой да дам? Между другото, има ли нужда, понеже това го кажа, има ли нужда някой, който е сексуално ограмотен, както ти, да говори с по-младите момичета, да кажем, които живеят в тази стигма, която ти кажеш, на никой няма да дам, на никой няма да дам, и с идеята, че не знам, може би, как си го представя, че секса е нещо много лошо, или че, защо е така? Ти си била и момиченце, и сега си дама. Този етап, това преминаване... Ми принципно с години количество преминава в качество. Тоест... Добре казвам, да. На по-младо, т.е. там винаги има бройки при двата пола. Да. Постепенно ти вече искаш не просто такова вертелива движение, а си искаш и някакво такова качество, свързване на всички нива, на духовни нива, на енергийни нива. Да, секс, просто... особено на такова ниво, съвсем друго нещо.
става съвсем друга история. И с това на един момент ти не искаш да се разменяш не с това, че не искаш, а просто искаш качество. Тоест, както да наречем, сега избирам да ям хубав ресторант, отколкото да ям, ще ме има някакво такова не готино, предпочитам да не ям на момента, да изпия вода, но да изчакам до хубав ресторант. Тоест, да. Правих безплатни лекции в училища. Аз предложих, винаги предлагах безплатни лекции в училища за ученица за възрастните класове. Много директорки не го приеха, окей, но имаш такива, които казаха супер, ела при нас. Естествено, те трябва да бъдат ограмотени. И ходих при деца на, от 15 до 17 години. Между тогава невероятни деца има в България, невероятни. Толкова отворени, готини деца и много, много искат да знаят. Те са като гъби, попиват всичко. И дошло едно момиче при мен и ми каза, аз съм един по-възрастния приятел, тя на 14-то на 18, който ми кара да прави секс и иска да прави секс с приятеля му. Казвам, как, как? Ага. И аз казвам, чакай, ти на майка каза, някой знае ли? Каза, аз не искам, но той ми заплашва, че ще пусне някакви моите снимки на някъде. И аз сега казвам, чакай, някой знае ли в твоето семейство, че ти си такава ситуация? И тя, не, ме никой не мога да кажа, ще ми убият родители. И стана ми много тъжно за момиче, защото начало няма доверие в семейство. Тоест има в семейство, такива са има много. Тоест, често децата няма при кой да отидат. Mm-hmm. Точно на тази възраст, 14-18 години, често те са... Никой не им каза какво правя, на какво е грешно. И наречим, ако ти си на 14, някой там чичо на 20 за теб, който на 20, чичо на 14, mm-hmm. идва и ти каза, какво трябва да правиш, може толкова да щипи психика на това дете. Така че много такова, много искам да правя, мисля, ние правим и безплатни обучения в вебинари сега за тинейджери, но това е една огромна тема, когато тези тинейджери няма къде да отидат. И при кой? При майки и бащи не отиват, със сигурност. Да. Учители също. Да. Така че плюс трябва да знаем, че има понятие импритинг. Импритинг – запечатване, т.е. първия мъж, той се запечатва завинаги в психика на жена. Да. И ако първия път беше болезнен, неприятен, проблемен, тя цял живот това влачи. Това може да отрази на целия сексуални живот. И с това първия партньор трябва да бъде подбран супер отговорно. Когато момичета четат много любовни романи, любовни филми, те четат само това и само с това живеят, поетна вкъщи толкова непоносима среда, че тя избягва. Т.е. психика иска да избягва от реалността. Тя не иска да приема реалността, иска там бъде такава принцеса, да даде принц на бял кон, но в реалност тя не живее с реалност. И там винаги... Това е много изречение. В реалност тя не живее в реалност. Да. Това е много яко. Тоест, тя живее в своята мечти фантазии. Разбира се, един момент тя ще се събуди, т.е. с такъв хубав шамар ще се събуди и ще каже, вау, всъщност какъв ад живее. Той не е ад, той е живот, но ти трябва да се научиш някакви общи човешки закони. И секс един от тях. Най-късната или... клиентка девственица, която съм имала на 38. 38? Да. Жена, ама с какъв вид проблем? С физически, травмирана като... беше супер страх да прави секс. Притесняваше, че не знаеш каква от три дубки трябва да го вкарва. Казвам, чакай, колко дубки? Чакай, колко дубки? Аз бях такъв, нещо съм пропуснал. Нещо не съм видял. Имам две деца, но нещо не съм видял. И казвам, как така три дубки? Те са две. Сериозно ли? Ей, това е много... И аз бях шокирана, жена с няколко висше образование, доста социално реализирана. Да. И просто беше... Па да беше в интернет да види. Беше много интересно. Там, да, пак имаш някакви травми от детството. Да, ето, това искам да кажа. На момента вече правя секс, всичко е наред, но беше дълъг процес да достигне до това нещо. Мисля, просто си процес. Това си е някаква травма от детството, виж какво нещо е. Защото аз смятам, че секс е много важен за взаимоотношенията, за връзката е много важен, за... Абе, за самия човек, като човек, дори да не са във връзка, да отиде прави секс с някой, това също е много важно. За тебе си самия, дори да не си във връзка. Смяташ ли, че секса извън връзка помага или повече може да ти създаде проблеми? Смисъл извън връзка. Мисля, ако си ерген и просто правиш секс с някой в, след дискотека, след излизания, запознали сте се на плажа, краткосрочно. Зависи от възрастта. Ако ти си на 20, там 18-25, да, това е нормално. Тоест, там наистина ти трябва бройка. Просто ти сменяш, искаш така да си тестваш, да се научаваш, да, да, ти любопитно. Но един момент, някой момент трябва да дойде, който човека трябва да спре, да каже всъщност искам да изградя близости. Да. И този купнеш трябва да се появи. И интересно ми с един партньор да вижда много неща. Така че ако човека на 40-50 продължава да сменя жена всеки ден, аз би казал, че това е психически проблем. Ха! Със сигурност.
Тоест, там бит на проблеми с близост, мъжем разце, проблеми с майка, че там смотан баща и там майка го смотала. Идва ли при теб жена, която да си признае, че е мъжем разка, да каже, просто имам проблем с мъжете някакъв. О, пълно. Правя секс с тях, примерно, или не правя секс, просто не ги харесвам. Защото това ми е много любопитно. Откъде тръгва това мъжемразене? Дали е от това, че искат социален статус малко по-различен? Дали? Какво е? Какво е? Няколко варианта. Имало ли си такъв случай? Първия вариант, когато аз съм махнатка клиентка, баба й беше насилал мъжена и дядо й прибиваше, тя не му даваш секс. След това същата история с майка, мъжаха майка насила по същия начин и тя видяла цял живот бой. От мъжата към жени и тя мрази мъже. Тя има 4 висши образования, говори 5 езика в съвършенство и каза, аз никога няма да се оженя. Искам да съм винаги независима и ето винаги това... да нямам никой мъж до мен. Тоест един вариант това. Втория вариант, когато баща изневеряваше. Тоест когато жена е израснала в семейство, когато mm-hmm. баща изневерява и тя види, че да бъдеш супруга, това винаги да ревеш, да имаш проблеми, по-добре да бъдеш любовница. Да. И тогава тя автоматично намира женени мъже. Ще каза, само да не съм супруга, само да не ми изневеряват. Да. А третия вариант, ако има мъж, който е наранил по някакъв начин и тя отомщава на мъже, той може би, аз съм една клиентка на 57. Тя беше на 17, когато тя наказа на някакъв момченца, аз те обичам, и той каза, аз теб не те обичам. И се изсмял. Тя дошла при мен на 57 години и каза, мразя мъже. Не, бе. Затова, че на 17 я отрязаха, тя са сама цял живот, на доста успешна социална позиция. И при това има огромна омраза към мъже, защото един мъж на 17 я отряза и се изсмял. Да.